Стават депутатите, знаете, вот на недоверие с подписите на Възраждане, БСП има такъв народ. Радостин Василев също се подписа там като независим. Мотивите са свързани с провал в политиката в сферата на енергетиката. Ще излучим на живо тази дискусия. Предполагаме, че ще бъде интересно. Четем различни информации, между другото вече излязоха по отношение на това кой ще влезе в залата и кой не. Има една информация, която се тиражира сред медиите, че ГЕРБ СДС няма да влязат в залата, с което ще покажат символично, че не одобряват работата на част от министрите, но да видим дали това ще се случи. Влизаме в пленарната зала, за да чуем вече старта на дискусията, първо с мотивите. Благодаря, господин председател. В недалечното минало България беше безспорен енергиен лидер в Югоизточна Европа. Атомната централа в Козлодуй, уникалният по мащаби комплекс Марица-Исток, перспективата за изграждане на АЕЦ Белене и още редица други предприятия и съоръжения гарантираха за десетилетия напред това, че България ще бъде напълно обезпечена енергийно и ще произвежда електроенергия така, че да гарантира сериозни печалби от износ. Глобалните политически промени преди вече повече от 3 десетилетия създадоха условията за разграбване на ресурсите и потенциала на нашата страна под влиянието на различни външни и вътрешни политически и икономически фактори. Вследствие на това беше пречупен гръбнакът на българската икономика. Енергетиката остана сред малкото сектори, които гарантират на страната ни някакъв, макар и частичен суверенитет. Когато на хоризонта се яви зелената сделка с всичките и медийни апологети, ние отново не бяхме подготвени, нямахме адекватни, национално отговорни управленци, които да защитят българският интерес при нейното договаряне. Както отбелязаха в мотивите и колегите от БСП за България, в годините бяха затворени блоковете на АЕЦ Козлодуй, зачеркна се проектът АЕЦ Белене, провалени бяха газопроводът Южен поток и нефтопроводът Бургас-Александрополис. А бъдещето на въгледобивът у нас ставаше все по-неясно. Близо 15 години управляващите от ГЕРБ не направиха нищо, за да защитят националният интерес. Нещо, което видяхме нагледно, че е възможно в рамките на Европейския съюз, тъй като днес в Полша не се притесняват нито за своите мини, нито за своите тецове. Сегашната управляваща коалиция продължи тази политика и днес тя достига до своят логичен край, под опеката на най-безпринципната политическа сглобка в новата българска история. В допълнение към всичко това, мнозинството в парламента взе решение правителството да продаде или подари оборудването за АЕЦ Белене и да постави в риск доставките на ядрено гориво за АЕЦ Козлодуй. България е на път да се превърне от износител на електроенергия във вносител всички проистичащи от това рискове, ако изобщо имаме откъде да внасяме. Направихме всичко по силите си и продължаваме да се борим за бъдещето на нашата енергетика, което е в огромна степен бъдещето на нашата държава. Припомняме, че още в 44-тото Народно събрание на 31 януари 2020 година е прието решение, което гарантира, че въглешните централи в България няма да бъдат закривани в обозримото бъдеще, както и държавната ТЕЦ Марица Исток 2 ще бъде обезпечена да работи на пълен капацитет в дългосрочен план. На 12 януари тази година на практика с пълно мнозинство в Народното събрание беше прието решение за предоговаряне на плана за възстановяване и устойчивост в частта енергетика и по-конкретно да отпадне ангажиментът за намаляване на въглеродните емисии с 40% до края на 2025 година спрямо 2019 година, което го прави повече от 55% в реалност. През юли тази година беше прието решение, което гарантира, че терените на мини Марица-Исток няма да бъдат разпродадени на различни компании, процес, който щеше да ускори неимоверно ликвидацията на въгледобива в регион Стара Загора. Решение, което обаче беше напълно неглижирано както от служебният министър Росен Христов, така и от неговият наследник Румен Радев през териториалните планове. На фона на всичко това, българското правителство изпрати на Европейската комисия въпросните териториални планове за справедлив
преход, които противоречат на редица вече взети в Народното събрание решения. В допълнение на 13 септември 2023 година Министерският съвет прие пътна карта за климатична неутралност. Според тази карта закриването на термичните централи става необратимо. До 2026 година базовите мощности на въглища трябва да се намалят до 2900 мегавата, което означава намаление с близо 1200 мегавата за следващите две години. До 2030 година тези мощности трябва да се свият до 1600 мегавата, а до 2038 година да бъдат изцяло ликвидирани, като коя е първата година на тази ликвидация, не ставаше ясно. Имайки предвид, че България е парламентарна република, приемаме за напълно недопустимо изпълнителната власт да неглижира решения на върховния си законодателен орган. Териториалните планове противоречат на Закона за енергетиката, защото в член 3 е записано: Народното събрание приема стратегия за устойчиво енергийно развитие на Република България по предложение на Министерски съвет, с която се определят основните цели, етапи, средства и методи за развитие на енергетиката. Такава стратегия все още не е приета в българския парламент и всяко решение, касаещо описаното от закона, е противозаконно. Противоречат и решението на Народното събрание от 31 януари 2020 година и 12 януари 2023 година. Не е отчетено прогнозното увеличение на потреблението на електроенергия. През 2022 година потреблението е около 33 тераватт часа, а за 2050 година прогнозата е за 50 тераватт часа годишно. Затварянето на енергийни мощности от 3650 мегавата за сметка на увеличаването на капацитета на ВЕИ в България с 3500 мегавата допълнителни мощности, предимно от вятър и слънце, до 26-та година, без те да са резервирани от конвенционални производства на електричество като ТЕЦ, АЕЦ и ВЕЦ, излагат на риск цялата енергийна система на страната и нейната сигурност. Социалният ефект ще бъде катастрофален, защото намаляването на добива от Мини Марица изток и респективно производство на електроенергия от ТЕЦ с над 40% през 25-та година, което реално е по-голям процент, ще остави без работа най-малко 14 000 души, а затварянето на въглешните централи ще остави без работа още над 37 000 души в област Стара Загора. Общо за периода от 2023 година до 2038 година област Стара Загора ще загуби 51 000 работни места, което е над 53% от всички работни места в областта, а непряко засегнатите членове на семействата ще са повече от 146 000, което е над 45% от населението в област Стара Загора. С това е един от най-развитите икономически региони, сред първите с най-висока средна заплата в България, 1793 лева към март 2023 година, ще бъде унищожен. Малкият и среден бизнес ще бъде принуден да затвори поради очакващата се безработица и спад на общите приходи на населението. Ще настъпи демографски срив в засегнатите райони, защото хората ще бъдат принудени да напуснат страната или областта, за да осигурят прехраната на своите семейства. Липсват данни за реални инвеститори, които да открият нови и добре платени работни места, в които ще работят преквалифицираните според мантрата на управляващите. Очакваната обща стойност на финансовите средства, необходими за рекултивирането на мини и превръщането им в ползваеми земи, без това да представлява екологичен риск за хората и природата, се оценява в рамките на около 3 милиарда лева за периода от около 20 години. Откъде ще се осигури финансирането? Такива средства няма предвидени нито в плана за възстановяване и устойчивост, нито по фонда за справедлив преход. Липсва анализ на цената на електроенергията при затваряне на енергийните мощности. Дали ще е устойчива, конкурентно способна и икономически достъпна за крайния потребител, особено в светлината на новоприятия закон и либерализацията на пазара за битовите потребители. Това би струвало на държавният бюджет над 360 милиона лева за обезщетение само за една година след закриване на работните места и съкращенията на служителите в ТЕЦ и мини.
Липсва визия от страна на държавата за създаване на работни места, за запазване на жизнения стандарт на всички, пряко и непряко засегнати от поетапното затваряне на минно-енергийният комплекс Марица-Исток. Общата загуба за икономиката ще е над 2 милиарда лева годишно на база 1,7 милиарда, които евентуално ще получим еднократно по плановете. Базов критерий при формирането на национална стратегия за производство на електроенергия би следвало да бъде отчитането на наличие на собствени природни ресурси, чиято цена не се влияе от динамиката на международните пазари или конкурентни, регионални или световни процеси. Така постъпват развитите, мощни или развиващи се икономики в световен мащаб и в европейски мащаб. Сигурността и националните интереси трябва да са водещи във всяка една политика, дори и да противоречат с така наречените общностни интереси, които сме поели краткосрочно. Всичко това доведе до момента, в който напрежението и несигурността сред работещите в комплекса Марица-Исток достигнаха до своят връх, връхна точка и преди дни на 29 септември в знак на протест бяха блокирани магистрали и ключови пътни връзки. И тези хора са все още там вече 14 ден. Безотговорните действия на това правителство подписаха смъртната присъда на българската енергетика, чиято чернова беше старателно подготвена дълги години от правителствата на ГЕРБ. Цели региони в Южна България са под риск от икономическа катастрофа, която ще доведе до обезлюдяване, в последна сметка до демографски колапс в нашата страна. С оглед гореизложеното, считаме, че общественият кредит на доверие на действащото правителство е напълно изчерпан. Продължаването на неговата работа би довела до изключително тежки последици за България в дългосрочен план и сме напълно убедени, че то не е способно да защитава националните интереси. Лобизъм, корупция, некадърност в сферата на енергетиката ще доведат до закриване на хиляди работни места и обезлюдяването на огромния регион България. Във връзка с гореизложеното, предлагаме на Народното събрание да приеме решение за гласуване на вот на недоверие на Министерски съвет на Република България с министър-председател Николай Денков за провала на правителството в сектор енергетика. Благодаря. Благодаря, госпожо Михайлова. Чухме становище на вносителя. Откривам разискванията. Господин Петков за изказване. Уважаеми господин председател, уважаеми господин министър-председател, уважаеми министри, уважаеми народни представители, уважаеми българи, обръщам се и към избирателите на Възраждане, на Има такъв народ, на Българската социалистическа партия. Днес имаме вот на недоверие. Само 128 дни след избирането на кабинета Денков от това Народно събрание. Вот на недоверие по повод политиките в енергийния сектор. Не знам как тези 128 дни имат нещо общо с темите, които вие преплитате във вашите мотиви. Като закриването на блоковете на АЕЦ Козлодуй, неосъществения проект Белене, непостроения Южен поток, проваления нефтопровод Бургас-Александрополис. Според вас, академик Денков явно носи не само отговорно за последните 128 дни, но и за изминалите 30 години. И днес съм сигурен, че вие ще плашите точно вашите избиратели. Отново с студ, с мрак, с високи сметки. Точно както миналата година служебното правителство правеше за миналата зима. Много от вас си служат с неистини, фалшиви новини, лъжливи внушения. Но нека днес кажем каква е истината. Точно на вашите избиратели, за да са малко по-спокойни. Трябва ясно да припомним, че миналата седмица
заедно взехме решение да не ограничаваме въглищните мощности чак до 2038 година. Да, има опасност да се намалят възможностите за американските централи след 2026 на база на пазарните сили. Именно заради това ни трябват парите от Европа да помогнем точно на работещите в сектор енергетика. Ето защо правителството изпрати плановете на 30 септември тази година с цел да не се загубят 1.6 милиарда лева, както миналата година загубихме 200 милиона, когато служебното правителство не изпрати тези планове. Какво означава да загубиш 200 милиона? Тази сума е равна на 30 000 лева, например, на всеки работник в мини Марица Изток. А какво означава да загубиш 1.6 милиарда лева? Оставям на всички българи да кажат дали това са малко или много пари. Ако ги загубим, няма да имат тези средства, не могат да отидат нито за социални мерки, нито за преквалификация, нито за енергиен преход, нито за ново икономическо развитие. След като бяха изпратени териториалните планове, беше ясно обяснено от правителството, че в следващите 3 месеца ние можем да работим заедно с профсъюзите, заедно с работещите в сектор енергетика, за да може да направим максимално най-доброто за хората. Ето защо и правителството на академик Денков подписа и споразумението, в което обеща, че ще въведем механизъм за осигуряване на капацитет. Няма да допуснем административно ограничаване на производството на въглища до 2038 година. Ще изработи стратегия до 2030 с хоризонт до 2050 година. Ще направи прозрачни процедури за инвестиране в тези региони. Ще проучи възможността за улавяне на въглеродните емисии. Ще изработи закон за енергийния преход. Подозирам, че някои от вас съжаляват, че сме в Европейския съюз. Подозирам, че други от вас се радват и биха се радвали, ако можеше да сме част от Евразийския съюз на Путин. Подозирам, че трети от вас биха говорили просто за Македония, без да има нищо общо с сектор енергетика. Подозирам, че онзи ден много от вас се почувстваха обидени, когато ООН даде на България 160 гласа за членство в Съвета по правата на човека, а на Русия само 83. Явно, за разлика от вас, ООН гледа на това правителство на академик Денков с доверие, че може да защитава точно правата на хората. Но, колеги, да използвате вот на недоверие като част от предизборната ви кампания показва предизборна немощ. Реално вие нямате решение. Не говорите за бъдещето. Нямате визия за България. Имате само пропаганда, основана на страх и омраза. Защото хората искат решения. Време е да помислите за позитивни решения. Вместо да вкарвате точно вашите избиратели в блатото на страха и омразата. Вашите избиратели заслужават повече. Този вот няма да мине. Но нека да ви е ясно, че ние ще продължим да се борим за хората в енергийния сектор. Ще се борим за България с чист въздух, ще се борим за здрави и образовани деца, ще се борим за модерна България, ще се борим за по-високо платени работни места, ще се борим за българи като първа класа европейци. Ще се борим за нашата родина! Благодаря, господин Петков. Реплика има ли? Госпожо Михайлова, първа реплика.